Следващият ни лектор е Мира, която ще ни говори за разглезени девелопери. Ти си без бренд. Аз очаквах да имам поне една свободна. Окей. Да ти държа ли нещо? Заповядай за тепе. Окей. Пожелание на Open Fest, приятелите, трябва да започна с това да ви кажа, че 5 минути са страшно много, когато си подготвен. А пък аз хич не съм подготвена. Все пак много се радвам, че има хора отпред, защото прекъсвам и микрофона. И аз като виден певец, като изпълнител на Банафо песничката, която ви смачка дните, държа на този микрофон. Та, 5 минути е страшно много. Имам само 5 минути да направя дебат с вас и да решим всъщност вярно ли е, че девелоперите или пък програмисти, DevOps, системни администратори, аудиоинженерите и там всички са разглезени. И дали всички в индустрията са разглезени. Обаче имам цели 5 минути. За 5 минути могат да ви се сторят като цяла вечност. 5 минути са страшно много, ако имате 5 минути раундъп тайм. Представете си 5 минути даунтайм в продъкшн. И за 5 минути могат да ви се случат и други страшно важни неща, като например може да се родите, може да умрете, може да оцелеете, може да правите секс няколко пъти. И цялото това нещо може да ви се случи на куп, ако сте на сцената на Open Fest, да обясните как всички са разглезени. И така, до тук добре. Обаче трябва да помислим за няколко много важни неща. Аз гугълнах, преди да се кача на сцената, за да си подготвя тока. Девелоперите са разглезени. И ми излязоха следните резултати. Колко привилегировани са девелоперите от 2008 година резултат? Новите девелопери са разглезени от 2016 година. Днешния generation of programmers е spoiled от 2018 година, което значи, че този дебат е много стар. Почти колкото всичко. Почти колкото всичко. Та, следователно. Според мен има няколко решения на това да гледаме по-глобално на нещата и да работим добре в екип заедно, като много различни хора, които са събрани около една цел. Мога да ви поговоря за клишета и да ви кажа, хей, трябва да гледаме голямата картинка, трябва да гледаме на къде вървим всички заедно, но всъщност това заедно представлява ежедневието ни. Всяка малка стъпка в ежедневието е процесът към това голямо нещо. Така че да седим и да си мечтаем как всички ще гледаме в една посока и ще ходим на там и ще създаваме някакви невероятни продукти, това нещо не може да се случи с тези малки стъпчици. Тоест, може да се случи благодарение на тези малки стъпчици или не може. Всъщност, какво сте вие? Така, тук добре, говорихме за голямата картинка, на която държи деспота, работодател, или пък на малката картинка, на която държи някой, който организира нещата. Или пък на малките неща, които... един човек си тръгна! Хей! Няма да участваш в дебата! Имам 2 минути да дебатирам с вас. Разглезени ли са девелоперите или не са разглезени? Започваме. Има ли някой някакъв аргумент да каже разглезени ли сте или не сте разглезени? Аз разглезена ли съм въобще изобщо в IT индустрията разглезени? Някой? Не, нямам 2 минути. Окей? Въпроси? Плейбойките? Плейбойки са по-разглезени. Окей, защо? Окей. Плейбойките не са разглезени, защото т.е. девелоперите не са по-разглезени от плейбойките, защото добавят по-голяма стойност, но не получават толкова пари. Да. Така ли разбрах? Окей. Много се радвам, че правим паралел между плейбойките и девелоперите. Чудесно, това е страхотно. Окей, още една минута. Някой аргумент?
идеи. Разглезени са. Тук ми подсказват. Защо са разглезени? Избяга! Не исках да си признай. Защо са разглезени? Имам 43 секунди и това трябваше да е супер интересно да участват много хора. Защото трябва да се фокусираме повече върху качеството, а не количеството на работа. И затова сме. Окей, това всъщност е един много готин аргумент. Това е един страхотен, страхотен, страхотен аргумент. Аз имам три неща, много важно да кажа и 20 секунди да ви кажа. Първото нещо, наистина е добре, и двете страни, и работодателите, ако сте работодатели, да ви е въпрос чудесно, няма значение от коя страна сте, дали сте от всички страни, важно е тази цяла картинка да се изкомуникира, да се комуникира. В крайна сметка, ако сте работодател, кажете на хората къде трябва да ходят. Ако сте някой, който работи за тази цел или работи за този... две секунди, още две неща съм. Да, трябва да участвате хубаво и активно в тази картинка и ако не ви харесва, просто тръгнете. Вие сте лесни за наемане, лесно ще си намерите работа, участвате в цялото нещо. Второто нещо, последно, сори. Ало. Второто нещо, което според мен е доста, доста важно, е да разбираме, че има минимум две страни на цялото нещо. Което значи, че активно, отново клише, но доста добро клише според мен, активно е добре да участваме във всички страни, за да може да си представим какво представлява цялото нещо. Ако имате някакъв аргумент срещу работодателя си, не се страхувайте да отидете да му го кажете. Работодатели, ако имате някакви неща и нещо опаквате от служителите си, просто отидете и го комуникирайте, защото в крайна сметка вие доброволно сте се събрали да свършите нещо заедно. Край!